Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 онлайн, където ще играем мини-игри. Преди да започна, искам да се извиня за закъснението, защото този клип, така като гледам, ще бъде качен малко късно, но имах малко здравословни проблеми и просто изобщо не се чувствах добре да седна на компютърата. Поради тази причина клипа го обработвам толкова късно и качвам. Все пак, ако ви искате още на тази полица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZoneBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOPBG. А сега, приятно гледане! Леле, тук е само до вързия! Така, има дюнчета. О, вигиланте, ужас. И това е. Два спайка са. Айде, умирай, тей! Болният е голям, разбира се! Умри болен! Леле! А монстърът е танк! Майко! Какво да съм? Ненормалник! Не! Топка! Умри! Къде е другото? Не съм маневрен! Мога да на едно място да... Да не направя това! Какво си маневрен, каза? Не бе! Айде, умря пред мен! Няма да взема повече. Ох! Днеска ще съм... Не да се напрягам. Легнал съм си на стола и ще цъкам така. А, значи само ще губиш, ясно. Да. Ох! Ох! Много ме боткат! Той аз тук към лоша, той леглото е буквално до мене. Той е в една обща стая всичко. Така. Но сега аз ще се опитам да ти помагам. Добре. Еми, и двете... Насочват се към тебе, зад тебе са и двете. Виждам, виждам. Аз постоянно си въртя камерата. Леле, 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 майко! Сега ще дръгнат към тебе. Еп. Да се... Е, се служи на лоурайд, бързо. Чакай, не, не, не. Лоурайда не помага. Е, не помага, но е по-приятно така. Мисля, че е добре да го направиш сега. Млъкни! Едно в едно си, ще спечелиш ли? Не съм едно в едно, бе! Не, двама са. Двама ли са? Къде е друг? Да. Гази! Гази! Гази хромото! Добре, не! Че си... Загуби, загуби. Загуби. И... Да, загуби. Не, моля. Се умри. Ниво 600! Аре, топка, сгази го, бе! Айде, бе! Кога от тебе? А! Аз я имам идея. Дай му 200. Рип. Ти че си застана в средата и просто не мърдаш. Бомби! Айде, мамо! Ох, аз ще взема Парагон! Ох, това е гадната карта! Що да е гадната, не кей? Сабскрипшен ли си? Да... Вече ти тук баш Ами днеска сте без... Днеска сте без мене. Membership ли ти слиш? Да! Ау, шит! Днеска сте без мене. Колко бомби са? Две. Внутри. Оу, внимавайте, че тук може да изпаднете от картата. Този идва насам, бягайте, бягайте на другата страна. Бум бам, айде, кой откъде е? Гледай го малкият трол, бе. Опа, Тофу. Леле, предаде на той пред мен. Отивам по средата, отивам по средата. Монстър умря, или какво? Не съм умрял. Това, което брата, ако не трябваше да взема. Бягай, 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 не, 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 не! Чакай, че бомбите бяха долу и се оплаших. Бум. Айде, бай, бай. Ох. Каската, каската! Бяга тука, каске! Добре. Айде, пич, карай, карай, карай. На мене и... Кво? Не. Кво? What? Аз хубаво се засмях, ама щях да умра. Бягай от тука, пич. Бомба ти точно до мен. Мале! О, не. Човек, тука много се стреснах. Това можеш да свърши много зле. Някой заби бомбата в мене, след което аз я давах на друг. А ти как? Монстре, искаш да те блъсна. Не дей, брата, ако... Чакай, аз ще те блъсна, виж какво стакът те блъсна. Бягай, бягай, бягай! Все едно не съществува. Бум? Кой е бомба? Ей, тук долу. Аз ще поръстък тебе. Сървър има някакъв жесток лак. Да си ти предам бомбата, ако искаш. А тук мале... Може да се путаме или може да ме банна за това?
Ако таргетваш, ще те банна, да. Ако таргетваш. В смисъл, ако блъскаш само един и същи човек постоянно. Както брат с нас. Бу! Ето от човека, който го бъдам, че няма проблем. Чакайте на тази там страна, бързо, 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 бързо! А какво правят тия тук отдолу? Как са се наредили? Я... Не знам. Не. Оле-ле. Всички ли сте живи още, бе? Аз да. Ето, ние сме три. Монстър е, здравей. Здравей. Бум. Кой е бомба? Да, бе, Севаст, може ли да хоства се си? Да, май. Да, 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 Севаст може. Кой дали може да хоства? Севаст. Севаст, Рейсъра и тия могат. Не, Севаст мисля, че не може. Добре, Рейсъра може, опа! Един път беше казал, че няма да правя. Давай, настам, ева настам се. Айде! Монстърчо. Айде, монстърчо. Фок! Без да ме пипаш! Как? Докосахте челната бъл? Докосна по задната. Не, че... Челно го блъснах, какво? Фо? На моя екран беше в задната, броне. Айде, аз же оставам се. Добре! Успях да се отърва на косъм. Някой пич ме следва. Как ще хара филдара? Бум! Монстърче! Мерси за обръщането, Васе. Беше доста полезно. Чакай, чакай, двете са зад мен! И двете те гонят. Скъл! Ги водиш към мен. Щеше ме прецакаш за една бройка. Аз се прецаках, ето. Бум! Може ли да не съм, аз нямам кой да блъсна, супер. Каската пише и се забави! Идеално! Той да се смее на скъла, насмя се хубаво. Късмет. Така. Айде на тази там страна. В кръг ли ще се въртим, печага? Няма да ме хванеш така. Мисля, че съм с най-маневра на такова тук. Къде си, Васе? Добре! Къде си, Васе? Няма значение къде съм аз. Има, има. Какво по-важно от това къде си ти? Все пак трябва да умреш. Опа! Не, моля те, не! Не, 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 не! Давай! Айде, монстър е на косъл. Окей. Сега ще го настигна. Монстър е кармата, идва. Знаеш ли какво е това, какво е? Монстър е, това беше карма. Да, знаеш какво всъщност наистина беше. Бум! И това не, това не беше никакъв трябваше да набия спирачки. Та, това всъщност е ужасно. Е, сега и това ще, също ще бъде карма. Не! Айде! То ми лагна! Айде! Не! Аз спечелих! Заболя ме. Стига ти ша, тежко се едно си постигнал нещо, невероятно. Чакай, заболя ме колема, брат. Спечели бомбра на раса, невероятен си. Айде, мачкаме! Хората казаха, че моето мачкай е твоето, аз левтвам. Кой го каза това? Не знам, някой ми беше написал в коментарите. О, не! Ама те много бутат. Да. Просто върти се, помогнах и да се обърне шарък. С мен не... Не. Чакай, дано се падне червено. Яло. Яло. Така. Айде. Айде, няма рега повече. Леле, колко хора заминаха. Как си жив? Е, брат, беше бяло! Еми как не, те ще шибаха странично преди да стигне бяло, аз бях... Аз бях точно до бялото. Леле! Майко! Леле. Въй! Взима за ентонно да ги буташ от едни секунди да направи рампа. Е, точно. Така. Тофта е огромен. Има Димън Драк. Верно ли? Не знам. Да. Опа. Умрете. Винаги е имало. Не, не. А така, а така. И се обърк. Седем човека. Сладурчета мои. Shadow Fox, че здравей. Здравей. Shadow Fox не стои на едно място в ъгла. Неки чубавничка. Оранжевко. Така фирам Shadow Fox, така фирам. Бум! Айде! Еми... Четирима! Бъркам оранжевия кафе. Има стрелки върху рампите.
Така, аз чакам за буст, обаче май няма да има. И само зенторното оцеля. Е, че много ясно. Той само зенторното имаш. Опа! Айде! Едно в едно съм! Сто фули! Да, той е голям трон, внимавай. Сега ще видим кой е по-голем. Взе ли му го? Взех го, взех го. Дано да загубиш. Така ли бе, монстър е? Да, загуби. Дали? Не. Да, загуби, загуби. Загуби, няма да го бутне. Сега ще те... Сега той е наред и ще те бутне. Ела тука, Тофу. Аз опитвам да го обърна странично. Зелено. Идва ти. Айде! Пътувай! Чакай, жълтото оцелява. Уху! Мачкаме. Монстър и да за тебе! Червен циклон до мене. Айде! А не, това е джестърч. Падайте! Умирайте! Мене ме избутаха още от начало. Браво! Страхотна новина. Къде сте вие? Не мисля, че е толкова добре за мен. Васи! Васи, здрави! Да, здрави! Да, ти с полицейски ли си? Кво е това, бе, монстре? Я чай да те видя! Чакай да те видя, бе, монстре, какво е това, брат? Ракета! Мотор ракета, брат! Монстре, колко огледала имаш? Ох, мале е. 800, май. Ох. 800 огледала. От другата страна има по-малко хора, ще отида там. Аха, ще отида на трънки. Поне 30 огледала. Васе, така, стой. Идвам от тази страна аз. Не, бе! О! Аз как мога да спеклейтвам някой? Ейч! Ейч, избираш името му. Я ме гледай мене ти. О, то оцеля някакво. Да, искам да гледам. Бум! 22 сме живи, все още е твърде. Бих преброил... Много. Знаеш, какво ще преброил главата. Пич, не дей! Тук по принцип е по-добре само да се пазиш, а не да блъскаш. Да, с това. Защото играеш срещу картата, а не играеш срещу хората. Сега, който е решил да троли, разбира се, негова си работа. Ей, оцеляха, бе! Ай, сега ще започват да умират. Като не могат да карат. Тук ти трябва най-вече спокойствие. Монстре, имаш 34 огледала. Ох, мале. А, даже 38. Да. Дали да не отида от другата страна, не знам къде си по-малко. Ми навън да виждам зад мен. Май се нарадно горе-долу. Бягайте от мене, бе! Монстре, здравей! О, бе! Така. А, помислих, че падна рамката върху него. Монстре, какво ще си жив? Не знам. Опа! Ето, свърлиха. Как го проклее? Така. Тук като ме видят, трябва да ме блъснат. Умирайте, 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 умирайте! 7 човека. Идеално. Това е следно да вземеш пустата на някой малък, брат. Също. Това се умира. Айде. Как си? Как си жив? Е, това е да си бързам. Ето, това е да си бързам. Това е да можеш да играеш. Браво, ама пак умря. Кой ти каза? Пак му бързам. Пак му бързам. Едно в едно съм с тази твар! Ще вземеш да паднеш сам на моста, като... Наби го просто, отиде и го наби. Изчакай. Избърза, рипси, рипси. Избърза, не! Платформата пак го удари на моя кран, Фюсейк. Еха, като гледам тогава колко съм се веселил, в момента направо ми идва да се самоубия. Няма да коментирам, надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!